Как в момента гледат на теб с тази цел да създадеш нещо такова огромно, голямо, велико? Всъщност ти казваш преди хората, нали, въобще няма ли са такива идеи да градат М, нещо такова голямо? А ти в момента, като кажеш някой, добре, искам да изграда компания, която да промени света от м, нивото, от ранга на Apple да. и съответно на другите големи компании, със сигурност те гледат се едно си луд. Ти как приемаш това и как също се справяш? Ами това, което съм осъзнал е, че повечето хора, като кажеш, че имаш някаква такава цел, те по-скоро ще помислят, че имаш тази цел, понеже ти си наивен и не разбираш нищо. Тоест, че ти заради това имаш тая идея, защото ти си неквалифициран, неадекватен, едва ли не. И понеже не осъзнаваш как работи света, заради това си мечтаеш някаква така идея. Тоест много малко, много рядко ще се появи някой, който ще си каже, окей, ти имаш тази идея и си адекватен, за да я имаш. Нали, това все пак има доста хора, които вече познавам, които са много подкрепящи, обаче много малко хора, ако им кажеш някаква така идея, то който и да им я каже. В смисъл, то това е интересно, че Илон Мъск е бил по същия начин. Стив Джобс, всеки човек, ама са го скъсали, направо са го направили на нищо този човек. И то винаги историята е била как тия хора говорят за това нещо. В смисъл, то Илон Мъск даже има видео онлайн как той говори за SpaceX, примерно. Или Тесла. Тесла буквално е компанията, която най-много се е опитали инвеститорите да я съборят от всяка една компания в света, понеже хората са залагали буквално милиарди за това, че тази компания ще банкротира. Нали? И всъщност те са ги скъсали тия хора от... Нали, сега е много смешно, защото ти ги виждаш тия хора, като са успели вече. И звучи абсурдно, обаче когато не са били, колкото и да си добър, колкото и да си квалифициран, колкото и, нали, смисъл, Илон Мъск е много впечатляващ като бакграунд също, хората просто няма да повярват. И изключително малко ще са хората, които ще повярват в началото. По принцип това са успешните хора, които вярват. Тоест, хората, които са ми най-големи подкрепящи, са хора, които също са постигнали неща. И, и това е просто част от играта. В смисъл, част от това, че трябва да... В смисъл, ти като осъзнаеш, че няма кой да не го даутват, в смисъл няма кой да не се съмнява в него. Що Илон Мъск е минал през това, нали, няма кой да не мине през това. И просто приемаш, че това е пътя. В смисъл, повечето хора ще се съмняват в тебе, докато не успееш. В смисъл, след 15 години вече много различно ще гледат хората. Ще осъзнават, окей, да, сега това примерно има, не знам, 300 милиона потребителя, ползва се в цял свят. Нали, тогава вече говорим съвсем друга дискусия. И хората, като погледнат, ще кажат, той е успял, нали, това. Нали, сигурно е бил винаги впечатляващ, сигурно хората ще са му вярвали от началото, обаче не, смисъл, почти никой няма да повярва в началото. Повечето хора ще си казват това нещо, всеки момент ще банкротира и няма как да стане. Но иначе, как се справям с това нещо? Със сигурност се научаваш да имаш твърда кожа, нали, на английски thick skin. Просто тия неща да не те влияят много, защото съзнаеш, че това, което за мен е полезно е също да си казвам тия хора, които имат критика или казват някакво мнение, те достатъчно квалифицирани ли са, за да приема тяхното мнение, за да си каже, окей, те знаят. Ако Илон Мъск дойде и ми го каже, бих се вслушал, защото той е градил трилионни, нали, компании. Обаче ако Жоро, който е изградил, нали, консултантска компания в България, почне да ми обяснява как, нали, по този начин не се гради трилионна компания, нали, окей, смисъл, може да има някаква стойност, обаче а, трябва да прецениш, че много малко хора в света са създали нещо такова. Много малко хора, може би, дори знаят как се създава. Аз със сигурност вярвам, че талантите, способности и всичко, което съм научил в момента ме поставя в а, място, където аз мога да съм един от хората, които да го създаде. Тоест аз виждам, че не съм по-назад от другите хора, които са създали такива организации. Тоест имам а, средата и условията, за да я създам. Имам вече мисията, която мисля, че е най-важната мисия и това вече с години не се е променило като вярване. Тоест, ако нещо за мен с години не се е променило, значи наистина е доста силно. Иначе аз сам щях да се откажа. И, и просто да, има хора, които те подкрепят, има хора, които вярват в тебе, но те даже мислят, че по-често вярват в тебе, понеже виждат колко ти вярваш в това. И нали, те никога няма да разберат идеята
дълбочината, в която ти я разбираш мащаба, нали. Сега това, което аз мога да комуникирам за 1 минута, 2 минути, нали, или за много кратък период от време, няма как да изкомуникирам примерно години мислене, работа, първи принципи, психология, всичките неща, които, нали, аз виждам цялостно, но по-скоро това, като хората видят как ти вярваш нещо, до някаква степен за мен аз мисля, че бакграунда също, нали, ако аз видя някой с впечатляващ бакграунд, който има голяма амбиция, потенциално аз бих повярвал. И това, че, нали, аз наистина, за мен Илон Мъск и Стив Джобс, примерно, аз съм научил страшно много от тях. И това са хората, които аз наистина целенасочено съм взел максимално много от това как те мислят, защото съм знал, че целта е не да създам поредната успешна компания, която е, нали, мултимилиона, защото за мен целта не е това и, нали, аз съм бил част от последната компания преди това, която бях. Ние изградихме компанията от 0 до 10 милиона за 1 година. И това е много впечатляващо. Имахме 30 милиона инвестиции, стигнахме 100 човека и аз бях един от първите 13 човека и бях директор на отдела по анализи и то аз бях, всичките там бяха по 45 годишни, аз бях на 23. Тоест, това е супер, нали, такова. И знам, че аз мога да създам примерно една такава организация, да използвам опита, който съм имал технологично, да започна примерно консултантска фирма и знам, че тя примерно ще прави примерно десетки милиони на година или дори милиони със сигурност на година като приходи. Обаче това за мен е окей, да, аз мога да го направя. Ако парите бяха целта, която аз гонех, щях. Обаче парите не са целта, която гоня. И това е всъщност голяма тема. Аз в даден момент осъзнах, че всъщност парите не са най-важното нещо. И това беше вече като бях спестил пари, бях изкарал някакви пари. И просто осъзнах, че всъщност най-важното нещо осъзнава ти да се събуждаш всеки ден и да работиш по нещо, което има смисъл, което ти си казваш, да, аз тук вкарвам времето си в нещо, което има значение. И парите, това, че ги има в банковата ти сметка, долу-горе ще топли за 3 дни. И след което ще си мизерен, ако нямаш някакъв смисъл в живота.